Новооткрита комета ни подготвя уникално космическо шоу. Как можем да я наблюдаваме и представлява ли тя опасност за Земята, разказва Борислав Лазаров. На 21 септември двама любители астрономи от Русия и Беларус откриват нова комета C2012 S1. Популярното й название е ISOM, абревиатура на научен проект, по който работят двамата откриватели. Няма опасност за Земята. Просто положението между Земя и Слънце и кометата е такова, че действително без преувеличение може да се твърди, че ние може да видим най-дългата опашка на комета в цялата история на човечеството. Кометата може да се наблюдава и сега от България преди изгрев над източния хоризонт. Ако нямате среден по размер любителски телескоп, можете да се възползвате от дните за посещение и наблюдение в астрономическите обсерватории из страната. Но през ноември следващата година кометата ISOM ще бъде 10 пъти по-ярко от Венера, а опашката й ще покрива почти половината небе над България. Чудесна възможност да заснемете уникалното космическо шоу, дори да не сте професионалист. Самата комета няма да пресече орбитата на Земята, но нейната опашка, това се коментира, ще предизвика и може би даже породи постоянен във времето нов метеоритен поток. И то с така чувствително, да кажем, от ранга на Персеидите. До следващата есен имате достатъчно време да се екипирате, за да наблюдавате или заснемете ISOM. За BTV новините, Борислав